края на летния трансферен период бе просто неизбежно да се стигне до някой изключително скъп трансфер, предизвикващ огромно внимание. Но тези сделки винаги са съпътствани и от огромни съмнения. Или иначе казано, отново опираме до моята любима тема за безумното количество пари, които се харчат на най-високо равнище в футбола, особено от клубовете в английската висша лига. Затова в следващите минути ще ви кажа защо според мен, колкото и добър футболист да е Антони, той в никакъв случай към момента не струва 100 милиона евро, но тъй като винаги казвам, че е много важно да обръщаме внимание на всички гледни точки, в същото време ще опитам да ви запозная в детайли и с начина, по който 22-годишният бразилец може да бъде от голяма полза на Манчестър Юнайтед. Останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Първо да се извиним, че нямахме никаква възможност чисто физическа да качим каквото и да е по край жребиите за трите европейски турнира през миналата седмица, но добре знаете, че те започват през следващата, така че това ни се струва ще бъде удачен момент все пак да качим епизоди свързани с Шампионска лига, Лига Европа и Лига на конференциите като някакъв преглед на групите, които се получиха, очаквания, анализи, защо не и прогнози за развитието на турнирите. Но много ви благодарим за всички запитвания по тази тема. И супер много благодарим за страхотния интерес към видеото за Каземиро, което е едно от най-силните ни до момента и се надяваме, че това ще го последва изцяло, разбира се, и само с ваша помощ. Директно към въпроса, защо парите за трансфера на Антони от Аякс Манчестър Юнайтед са много според мен? Казвам, това е мнение, което по никакъв начин не натяквам. Ще ви кажа какви са моите доводи, защо аз мисля така, а вие в коментарите може да ми кажете, Ники, ти грешиш, той струва и повече от 100 милиона евро, ще бъде носител на златната топка. Изобщо, каквото ви е мнението по темата, споделете го в коментарите, винаги чета с интерес дори и най-дългите мнения. Гледам да отговоря на всяко едно, стига да имам нужното време. Искам и да започнем от там. Преди около 2 месеца, може би малко повече, публикувахме едно видео като преглед, анализ на онази класация с трансферните стойности, с пазарната стойност на 50 футболисти. Казвах и кой според мен е надценен, кой е подценен и така нататък. Отново се възмущавах на дадени суми, които бяха публикувани. И в тази класация за Антони не мога да се сетя в момента, защото буквално сега ми дойде в главата тази мисъл, дали срещу неговото име беше записана цена около 50 милиона евро или 70 милиона евро. Както и да е, аз казах, че той е надценен и после получих доста коментари, в които някои хора ми написаха, не си прав, той е доста добър футболист, заслужава си парите, че дори струва и повече. Но все пак говорим за сума пак драстично по-малко от 100 милиона. А още повече се сещам за това, че в сайта Transfermarkt, който често ние коментатори от особено използваме и казваме, че по неофициални данни, именно от тази интернет страница, даден футболист има пазарна стойност, еди колко си пари, там срещу името на Антони фигурира сумата от 35 милиона евро. Разбира се, това не е доказателство, единствено такова, че трансферът е прекалено скъп. Ясно е, че така погледнато разликата е огромна. Но дали ще са 35, 50 или 70 милиона евро, все говорим за сума, която е драстично по-малко от 100 милиона. В крайна сметка така се получава, че в момента явно всички клубове гледат на Манчестър Юнайтед като една позлатена кокошка, която опитват да раздрусат максимално силно, максимално продължително, но от нея не падат яйца, съответно падат много пари, които клубовете, разбира се, искат да вземат от Манчестър Юнайтед, защото пък червените дяволи са поставени в такава ситуация, че се нуждаят от нови попълнения за повишаване на класата в състава, в представянето на терена, а съответно и за подобряване качеството на резултатите. И към момента те сами са се докарали към тази ситуация с доста грешни ходове в последните 10 години, така че и Аякс се възползва, сделката е 95 милиона плюс 5 милиона под формата на бонуси, но така или иначе 100 милиона си звучи много гръмко и не мисля, че в случай е грешно, че го използваме. И сега вече директно с повече детайли. Защо парите за мен са много? Защото за такива пари всеки един фен очаква в любимия му клуб да пристигне суперзвезда. Някои от вас ще кажат, ами не е точно така, точно за такива пари се привличат звезди и след това те се превръщат в суперзвезди, защото не може всеки клуб да е ПСЖ и да плаща по 200 милиона евро за даден футболист. Но хайде, ако не е суперзвезда, поне това трябва да бъде за тези пари 100 милиона евро играч, който се е развил в немалка степен от гледна точка на талант си. Докато при Антони все още говорим за човек, който е талант, който има много какво да подобрява. А в крайна сметка струва 100 милиона още в този момент. Значи, когато той се развива максимално, колко трябва да струва, около 300 милиона евро. За мен това е малко задачаващо, защото за 100 милиона очакваш готов играч, за когото си убеден, че ще успее
да се справи. Това важи най-вече за треньорското ръководство, за менеджерски екип, за ръководството на Манчестър Юнайтед. Те трябва да са сигурни, че такъв футболист се справи във Висшата лига и в този отбор. Докато всеки мисля, че ако погледне в повече детайли целият трансфер, може да си зададе поне 5-6 въпроса буквално за няколко минути, които предизвикват съмнение дали Антони ще бъде успешен трансфер, ще бъде успешен футболист в Манчестър Юнайтед, но за това ще стане дума в развитие на видеото. Поне за мен към момента той е обещаващ играч, но не и сред най-добрите на своя пост. Просто аз не го виждам като такъв. Да, той има своите силни изяви, прогрес последните 2 години със състава на Аякс. Успя да блесне в някои моменти, страхотни центрирания, удари, вкарва голове, идеен, изобретателен, но все пак не говорим за футболист, който е направил някакви изумителни неща. Поне това е моето мнение, казвам за пореден път. Тук съм написал, че има само 2 сезона в Аякс, пардон, в скоби в Европа, но нямайте предвид в европейските клубни турнири. 2 сезона има като живот в Европа, само преди 2 години той пристигна от Бразилия. Тоест не говорим за човек, първо, който е живял много на стария континент, едва е свикнал с Нидерландия, където е достатъчно прекрасно и надали е трудно да се свикне, но сега се премества в Англия, където живот е коренно различен, нравите на хората са различни, футбола, първенството, медийното внимание, абсолютно всички неща са различни, което знаем, че не на всеки допада този живот в Англия. Аз съм написал само 2 сезона, защото за един футболист, за когото плащаш толкова много пари, искаш да се е доказал с постоянни изяви на постоянно равнище в рамките на поне 3-4 сезона. Докато при Антони това го няма. Факт е, че цифрите му изглеждат добре. 24 гола и 22 асистенции в 82 мача от всички турнири за Аякс в рамките на 2 сезона и все пак в началото на този също по игра. Като прибавим и, да кажем, създадени положения, успешни дрибали, отнети топки и така нататък, там по този начин статистиката може да стане още по-гръмка, още по-добра за Антони, когато човек погледне числата. Но все пак, разбира се, числата не са всичко. Той ще навърши 23 години през февруари, т.е. нека не ми се обиждат хората, които в момента са на 22 или 23, не сте възрастни, много сте млади и това е прекрасно, но все пак в футболно отношение знаем, че си млад супер талант, когато си на 18 или 19, докато Антони ще стане на 23 през февруари. И от възрастта, да, разбира се, трябва да си зададем въпроса какво толкова е постигнал в личен план до момента. Всъщност това е голямото му постижение според мен, че стига до Манчестър Юнайтед, няма някакви феноменални индивидуални изяви или награди. И всъщност от въпроса за възрастта и от темата за възрастта отиваме на опорната точка, че за тези пари той трябва да е топ 10 играч в световен мащаб в рамките буквално на следващите 2-3, максимум 4 години. За такива пари очакваш, че този футболист буквално дори след няколко години може да бъде претендент за златната топка. А това някак си дори не звучи лесно написано на хартия, камо ли да се изпълни в действителност, защото за достигане на подобно равнище трябва да се премина страшно много препятствия, има много обстоятелства. Тук пропуснах да ви кажа, че можем да направим подобно сравнение с не чак толкова големия опит, много сезони изиграни на високо ниво, например с Дарвин Нунес, при него ситуацията е същата. Но най-озадачаващото сравнение за мен е, че Райан Гравенберг, един от най-обещаващите млади централни полузащитници към момента в света на футбола, беше продаден от Аякс това лято в Байерн Мюнхен за сума, ако не ме лъже памета, около 20 милиона евро. Разлика от 80 милиона евро, 5 пъти по-скъп да е Антони от Гравенберг. Е, това не го разбирам наистина и си го обяснявам единствено с това, че Юнайтед се нуждае сега от играчи, дава луди пари за такива и съответно защото това е висшата лига и клубовете оттам, особено грандовете, харчат невероятни пари, но не може Гравенберг, който за мен дори към момента е по-напред в развитието си като футболист от Антони, да струва 5 пъти по-малко от него. Това просто за мен е безумие. Друга опорна точка е тази, че при такива пари Антони, без значение какъв характер е, да, той е доста наперен, може и да няма проблеми в това отношение, но той е натоварен с очаквания. На много места на острова в Англия вече се пише как той е марковото попълнение на Тенхак, попълнението, с което Тенхак прави заявката си, че ще промени Манчестър Юнайтед по свой стил. Но това се говореше за Френки де Йонг, сега вместо него Антони. Какъвто и футболист си, какъвто и характер, това според мен влияе очакванията на хората. И трябва си зададем въпроса, скъпи приятели. След като той струва 100 милиона евро, трябва ли да бъде титуляр веднага? Струва ми се, че отговорът е категорично да. Когато похарчиш такава сума, ти не очакваш един футболист да го обиграваш един сезон или половин сезон, ти очакваш още в петия ден след като е пристигнал в отбора да бъде на терена и да прави разликата в крайна сметка. Просто иначе подобна трансферна сума не може да бъде оправдана. Окей, така е. Обаче, оттам насетне какво правим с неговата физика, която при всички положения за мен не е на равнището на Висшата лига. Темпото на игра, което все пак е различно в английското първенство, отколкото в нидерландската редивизия. Промяната на държавата, на първенството,
на какво друго, на съотборниците, разбира се, затова и съм го написал. Той ще има на 90% нови съотборници, някой си ги познава. Да, стилът му е познат, но говорим за нови хора около него, с които ще трябва да взаимодейства, да комбинира. Много промени ще се случат за Антони и ще се очаква той още от ден 5 буквално в клуба да играе и тези промени да не влияят на играта му. Което на мен наистина ми се струва трудно. Като събера всички тези неща, няма как да не гледам с голямо съмнение и въпросителна на сумата от 100 милиона евро. Обяснявам си защо е такава, както ви го казах и в видеото с Каземиро, но въпреки това аз просто продължавам да не мога да я приема. Винаги обаче казвам, че колкото и да сме убедени в нашето мнение, дори и да разполагаме с един куп доводи, чрез които можем да убеждаваме другите, че ние сме прави в дадена ситуация, то никога не бива да бъдем коне с капаци да гледаме само напред, а напротив, трябва да имаме перспектива за всички гледни точки. Затова в следващите минути, макар да ви казвам, че за мен тези пари са много за Антони, аз ще опитам да ви покажа как се очаква Антони да промени играта на Манчестър Юнайтед. Вече дали ще се получи на терена е съвсем отделен въпрос. Преди да започна, все пак да напомня на всички и най-вече да кажа на хората, които евентуално ни гледат за първи път, че начинът по който може да ни подкрепите е като харесате видеото, натискайки палеца нагоре и цъкнете върху бутона subscribe, на български вероятно е написано абонирай се, за да станете част от нашия канал, от нашата общност и да ни помогнете да доближим още повече числото от 5000, което наистина е доста близо, а само до преди няколко месеца за нас това беше само една мечта и сега благодарение на вас ние живяваме мечтата си, забавляваме се и се надяваме, че наистина сме ви полезни. Директно към отговорите. Най-очевидните неща, които Антони ще внесе в играта на Манчестър Юнайтед, разбира се, започваме с неговата техника, защото той е много атрактивен, успешен в ситуация един на един. Много често, и аз самия казвам, че такива футболисти допреди 3-4 години изведнъж бяха на изчезване, футбола стана само статистика, тичане, преса, контрапреса и така нататък, без да се говори за тези индивидуални умения, за техниката, например Винисиус в Реал Мадрид ни напомни, че това нещо все още съществува в футбол и така може да си успешен. Антони също го прави, той самия търси тези ситуации, като например тук набързо съм поставил малко магнити и черпах си повечето за тази част на дъската да оформя, затова Манчестър Юнайтед в случая е в синьо. Играли са и в такъв цвят, имали са резервни екипи в този цвят, а съперника е в черно и липсват двамата нападатели, но те нямат особено значение. А какво означава да ги търси и да тръгва отвътре навън? Например, много често Антони в Аякс, особено когато отбора, да кажем, контратакува, има повече пространства, влиза навътре, изчаква, когато тук фланга бъде освободен, изчаква да бъде пратена топката, да кажем, там. Ясно, сега ви илюстрирам патенти от играта на Аякс, не на Манчестър Юнайтед. Когато топката бъде пратена в това празно пространство, Антони доста често минава, например, зад гърба на крайния бранител или от другата му страна, без значение, но тръгва отвътре, за да може заедно с себе си, тръгвайки по диагонала, да изтегли централния бранител. Когато той играе с топката, веднага се обръща с лице към него и по този начин остава в ситуация един на един и много често, разбира се, той разминава опонентите си и веднага така създава голова ситуация. Това е един от неговите приеми, след малко ще ви покажа други неща. Най-важното в тези ситуации, оставете колко е атрактивно, когато се надиграеш с някого един на един и го преодолееш с някой хубав финт и това е зрелищно, но е най-важното, че така създава чистено предимство в дарени зони от терена и така цялата защита на един отбор може да бъде разбита. Той ще внесе скорост, има много рязка смяна на посоката, динамично движение, просто той е един динамичен футболист. Това са много очевидни неща. Сега вече малко по-специфично. Антони ще играе на дясното крило, което означава, че Джейдън Санчо, макар да имаше някои експерименти в подготовка, като и в началото на сезона отново ще бъде прехвърлен в ляво. Чисто статистически обаче числата показват, че Санчо, когато играе на лявото крило, не създава толкова много положения, по-скоро там се превръща в човек, който търси моментите, в които може да отбележи гол, но не е толкова изобретателен, т.е. няма да от него да се чака толкова много асистенции. Но все пак Джейдън Санчо ще играе в ляво с силен десен крак, докато Антони ще бъде в дясно с силен ляв крак. Така Ерик Тен Хаг получава любимите си обърнати крила. Ужасяващо звучи, знам. Обърнати крила, това е термин, който е от английски, от inverted wingers, но става дума именно за крилата, които могат да влизат навътре и с силния си крак им е по-удобно дали да центрират на втора града или да нанасят удари. Сами разбирате за какво става дума. Веднага се задава въпроса дали Маркъс Рашфорд сега ще стане нападател или ще стане резерва и ще бъде използван на ротационен принцип на лявото крило, например, заедно с Джейдън Санчо, защото за всички не е ясно, че Рашфорд така и не успява към момента да се превърне в успешен централен нападател. Какво е любимото движение на Антони?
То е тръгване от дясно, от крилото на имате предвид, буквално получавайки топката на тъча, т.е. изтегляйки се максимално широко, получавайки топката на тъча и оттам тръгвайки навътре. Но е много важно да получава в такива моменти дублиране от бека във вътрешността. Например, Носаир Мазрауи в Аякс много често го правеше. И защо това е важно? Защото когато бека напредне и направи дублирането във вътрешността и да кажем дори се превърне буквално в вътрешен полузащитник в дадена ситуация, по този начин той увлича един от двамата флангови футболисти и оставя възможност Антони да остане един на един. Да кажем, че постройката е такава, да кажем, че дори бека подава топката към Антони напред, когато той влезе вътре, увлича фланговия, така доста често Антони остава без дублиране, остава в ситуация един на един. За него това е изключително важно и той много често използва този прием и оттам насетне вече започва индивидуалните си прояви, но той по-рядко използва дублирането от крайния бранител от външната му страна. Но на моменти може и това да се случи. Да погледна друго какво съм си записал, защото забравям всичко. Давам ви примера с Мазрауи. Има по-редки пробиви към крилата Антони. Това е напълно доказано. Именно към крайната линия да тръгне да се надиграва по тъча буквално. А пък когато все пак направи такъв пробив, ако кажем, че тръгне с топката, на тази страна, често подаванията му не са зад гърба на защитата, обичайните центрирания, а често това между другото е в стила на Тен Хаг и Юнайтед започна да го прави по-често в такива моменти. Топката се връща назад, някъде зад отбраната, където връхлитат халфовете, останалите атакуващи играчи, т.е. паса на Антони доста често идва точно в тази зона. Когато пробие навътре обаче, когато имаме такава ситуация, която да кажем, че бека излиза от другата страна, когато пробие навътре, той търси бързото двойно подаване, което може да направи с някой, да кажем, с нападателя, веднага да влезе зад гърба на защитата и да получи. Имаме възможността, разбира се, за удар, но за момента Антони по-скоро се примирява с далечните изстрели. Всъщност това е една от критиките на експертите, че той трябва да стреля от по-близка позиция до вратата, а не от 25-30 метра, не че не е способен да вкарва там и вече го е показвал. Може, разбира се, да избере подаването към бека, ако има нужното пространство за крайния бранител, който да получи топката по крилото. Това също е възможност и центрирането на втора града. Това е едно от любимите изпълнения на Антони, когато влезе с топката навътре, да подава на втора града зад гърба на защитата. Това, например, ще бъде много удобно за Джейдън Санчо, който ще може да атакува в тази зона, вероятно и централния нападател, който бъде или някой от халфовете, но много често Антони създава голови положения точно с тези подавания на втора града, с левия крак, отпред защитата, влизайки навътре от другата страна. Това са супер неудобни пасове за бранителите. Така че извода от всичко това е, че Антони е повече плеймейкър, именно флангови плеймейкър, отколкото едно обикновено крило, както много хора казват. Факт е, че той е добър в дрибъл, но не настоява с него. Статистиката на последните два сезона показва, че по-често той предвижда топката напред с вертикални пасове, а не с такова обсесивно желание да дриблира. С неговото присъствие в отбора вече Юнайтед има повече еднотипни играчи в халфовата линия. За сега го борим за плюс, затова го слагам в тази графа. Приемайте всъщност цялата част като причините, поради които си заслужава Антони да струва повече пари. Повече еднотипни играчи в халфовата линия на нападението, които имат контрол на топката, бързи подавания, чудесно движение, динамични са, така че това би трябвало да бъде от полза на Манчестър Юнайтед. Сега обаче ще махна магнитите, за да напиша още нещо много важно за мен тук на дъската. Може да твърдя, че Антони не струва в момента 100 милиона евро, но ако има една единствена причина, поради която считам, че все пак по-голяма трансферна сума за него е логична, аз не я откривам, може и да ви звучи странно, в атакуващите му способности, а в играта му в защита. В следващите минути ще използвам статистически данни от сайта The Athletic, няма как аз да си ги измисля, а и те наистина са много показателни за начина, по който той не се крие, когато отбора му не владее топката и трябва да се защитава. The Athletic прави изследването на базата на представянето на Антони в последните два сезона, сравнено с средностатистическия показател за дадени компоненти, за които сега ще стане дума, за играчите в висшата лига, за да може сравнението да бъде адекватно и да има някаква стойност, да ни покаже нещо. Що се касае до защитен интензитет? При максимален коефициент от 99, Антони спрямо изявите си за Аякс последните два сезона има коефициент от 73, което следва да ни покаже, че той в повечето случаи затваря човека, за когото трябва да се грижи, без значение дали той е с топка в крака или пък става дума за движение без топка. На Антони в повечето случаи си върши работата в отбрана, дори заставайки по-напред, като един от най-изнесените напред футболисти в постройката на своя отбор. Забележете обаче от тук насетне. При отнемания и пресечени пасове коефициента му скача до 81.99, което показва, че той не тича просто безцелно, за да пресира. Има много ясна идея, така бе и при Тен Хаг през миналия и по-миналия сезон.
Много ясна идея, кого пресира, как го затваря, какво прави, как може да отнеме топката, къде трябва да застане, за да пресече дадено подаване. Тоест, разчитай добре коридорите, през които съперника разиграва. Това е нещо изключително важно. Що се отнася до пазенето на топката, тук в роля влиза и дрибъл, разбира се, страхотния контрол на топката държи много близко до крака си, защото има коефициент от 83. Що се касае до разиграването, той добре участва именно в придвижването на топката с коефициент от 66, от 99, отново казвам спрямо неговото представяне, сравнено с средностатистическите показатели на футболистите от Висшата лига в последните два сезона. Така че за мен играта в защита е най-ценното нещо на фона дори на всички тези неща, които могат да се кажат за действията му в атака и това, което би трябвало да видим в Юнайтед, а съответно той би трябвало да има някакво развитие. Щях забравя да ви кажа, че много хора, разбира се, винаги казват къде е Редивизия, къде е Висшата лига. Затова нека използваме малко стойности от Шампионска лига през миналия сезон, където Антони има създадени 10 шанса, дава 4 асистенции, въпреки че очакваните асистенции, коефициента му от 2,1, т.е. това е подобрение с 2 пъти на тази стойност. И все пак мачовете в Шампионска лига могат да бъдат един показател, че този футболист е способен да играе на по-високо равнище. Повечето от вас знаят, че по традиция завършваме подобни анализи с съмненията. Има доста такива около Антони, сигурен съм, казал го още в началото на видеото. Дори мисля, че съм пропуснал нещо, което цял ден ми беше в главата, но в момента изобщо не мога да се сетя. Но започваме с работата с качествен десен бек. Тук, разбира се, имам правописна грешка, но си изтривам в движение. Така горе да изглежда по-добре, поне има смисъл. Защото вече има много коментари в Англия, особено от футболни специалисти, от експерти, дори от фенове, че в Манчестър Юнайтед няма качествен десен бек. Нито Диого Дало, нито Ван Бисака отговарят на функциите, които Мазрауи изпълняваше на фланга заедно с Антони. Тоест много от нещата, които ви показах преди буквално 2-3 минути при 10-та му в атака, тези движения и така нататък, са изпълними само ако има адекватен, добре подготвен десен бек, който също много добре разбира играта. А в Юнайтед в момента няма такъв. Това може да се яви проблем в някакъв момент за 22-годишния бразилец. Еднотипните играчи, този път като минус и като въпросително, защото да, те осигуряват креативност, запазване на топката, добри подавания, но дали ще има взаимодействие, защото знаем, че и Санчо, и Антони, ако щете и Бруно Фернандеш, на моменти Кристиан Ериксен, това са футболисти, които обичат да си влачат топката и не винаги я подават на време, като може би все пак това важи най-много точно за крилата, за Санчо и за Антони. Ще изчисти ли играта си бързо? Имам предвид да изчисти играта си от тези ненужни падания, малко повече симулативни действия, на моменти забавянето на топката с по-продължителен дрибъл, когато наистина не е нужно. Дори ако трябва, може да се върнем чак до младите години на Кристиано Роналдо в Манчестър Юнайтед, когато той имаше такива проблеми. Антони изглежда като подобен тип футболист към момента, поне на този етап от развитието си, и ще трябва доста бързо да свикне, че това не пасва на стила на Висшата лига. Не знам дали към момента самочувствието му не е твърде голямо, но и вие може да ми кажете в коментарите вашето мнение. Аз си мисля, че може да бъде малко по-смирен, малко по-здраво стъпил на земята и това може да му помогне, но не съм категоричен в това свое мнение. И все пак, Висшата лига не е за всеки. Виждали сме достатъчно скъпи трансфери, които са се провалили, особено в последните 10 години при Манчестър Юнайтед. Не е нужда да ги изброявам всичките, защото и към момента изобщо не знаем как този човек реагира на проблемни моменти. Не мисля, че има много сериозни такива в Аякс. Само 2 години в Европа, малък опит в европейския клубен футбол, сега излиза на най-високо равнище. Така че те първо ще видим, ако се случи някакъв по-кризисен период, като изяви по-малко ръгови минути, как и при критики, това как ще му повлияе, как ще реагира психически, ние няма как да го знаем, само можем да наблюдаваме. Накрая можем да направим заключението, че все пак, въпреки съмненията, въпреки че това са много пари, все пак това е гръмко заявление от Манчестър Юнайтед, че е готов дори на безразсъдно скъпи покупки, само и само да подсигури това, че ерата Тен Хаг няма да бъде провал още от самото и начало и тотално да се убие всякакъв ентусиазъм, който все пак беше създаден с назначението на бившия наставник на Аякс. И тук приключваме, извинявам се много, ако не изглежда в най-доброто си състояние, но правя записа на клипа в късните часове на нощта, след много дълъг и тежък работен ден, но заради вас и заслужава абсолютно всичко човек да работи и в такива моменти и да си говорим за футбол. Надявам се, че и това видео ви е харесало. Ако е така, не забравяйте, цъкнете палеца нагоре, да коментирате, да споделяте и да станете наши абонати. До нови срещи на Board The Game.